Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Баймаскар с мене. С мене Въздухчо. И днес играем мъта, както виждате. И днес ще се разхождаме с една от колите ми. Тази. Първо искам да я... че тия гуми бяха много гадни. Да, аз понеже играя с такова текстчър пак и в този сервер няма такъв и гумите са много различни. Сега къде ще се разкарваме, не знам. Така, може би някъде към... Така, тази кола развива 180 км. Даже малко повече. Да, искам да ви покажа в този сервер вилата, която... Да, една вила, която е такава. Айде бе, забравих какво беше. Да, която е като базичка. На мен и един приятел и сега... Да. Мисля, че насам беше, не знам. Да. И да, там трябва да има някакви спаун. Обичам да ми е реперената това, колата. Сега обаче тия да не си вземат оръжие и да ме килнат, защото... Аз ще ти изнасям се тук. Добре, значи няма да ме килват. Hasta la vista. Аз бе, то няма умиране. Е така, не чакай бе, това е Dodge. No more Mr. Nice Guy. Да, и от тук може да крадем някоя кола. Само искам да видя... искам да видя тук дали има... Има. И разбира се... добре, нищо. Помнях, че някакъв самолет се разбил тук. Ами да. Това ще бъде от тук. Хайде бе. Ще крадем някаква... Ще откраднем някаква кола. Само си пребера моята. Тук забравих, че нямаше път. Отивам... Да, всъщност не знам къде отивам. Като това е хипер далече. Защото нямам време, нали, имам 10 минути да снимам и...
и съм много... пълен нуб съм в карането. Да. Сега ще взема някаква кола, дето не ми трябва. Като тази. Торнадо. What? Сериозно, това торнадо. Сонтех черпак изглеждаше много по-яко. Дори няма хидравлики. Тъпо. До някъде. О, да. Да, може някой да ми ги вземе, ама... Ко толкова. Майде бе, това админска кола. Май. Окей, фейл. С админската кола. Мислех, че ще падне върху мен. И такъв самолет може да взема. Ама в следващия клип, нали? Сега ще взема един мотор. Завърнах се потопители. Да, защото се ми е забавно оффроуд и все пак взем малко скоро.